въпроса. Уважаеми колеги, откривам да се гледам на комисията. Аз погледнах така старателно всички доходни записки и мисля, че първи път няма много, които да са преко свързани с работата на здравна комисия и съм посочил две доходни. Едната е доходна номер 7, другата е доходна 10 за второ ДКЦ и трета точка други разни. Сега, ако някой от вас, уважаеми колеги, има някакви съображения, може да посочи някоя друга доходна, която да има отношение към нашата комисия, с удоволствие ще укрепим вашето общество. Също ще бъде положа с един друг пак, но гледахме две комисии до сега. Да, върху четири. Тя няма нищо общо. Има... Да. Не, той е за традиционно младежки. Да, понеже касаем младежите, но демографски. Да, има да ни предоставят допълнителна информация. Да. С бюджет, но няма. Господин Павлов беше на другата комисия, която аз участвам преди да гадира. По регионалната е добре обяснително. Доста обясни нещата, доста подробно. И ако по тези тема има, може има още много въпроси. Тя е доста така многопланова и многопластова, като философия на някакво. Защото аз после погледнах какво пише, прочетох и в интернет някакви неща и в друго място. Но щом като има предложение да бъде включена, няма да е включена, така ще остане само тази, която е, нали, за втората. Може ли да предложа? Да, да. И първата комада включена, основа информация по отношение на здравеопазване, там дейности и санитарни дейности. В частта, само конкретните промени за тези работите, или да, просто да го наш част да не е друго и коментари. Даже може да посочите там това, което точно този раздел, който е приемаме, че... Да, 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 така е, че ние ще гласуваме като представители на тази комисия и всеки лично за себе си на заседанието на зала. Така че няма проблеми, но ако желаете, може да продължим да гласуваме, да слушаме и това, което вие предлагате. Така че предлагам да го гласуваме, това да бъде включена и тази първа програма. И след това, нали, 10-та, касаеща втора ДКЦ, като втора. И да гласуваме дневния ред. Да, точно това предлагам. Първо е 10. Който си гласен така да бъде оформен дневния ред, дневния ред може да гласува. Добре. Доктор Милушев, имате ли нещо по тази тема, която предложите? Просто го може да кажете така, не е решение, което е свързано пак с финансирането на здравеопазването. Това е чак бюджетът е стабилен. Нямам отрицателен момент факт ние този шок. Просто ние сме вложени по нашите приоритет. Одобрени или не одобрени. Част от здравеопазване става ние сме на разходите. Само ще добавя, че спрямо това разглеждах и първа реформа за това. Тук на тази част ли сме се спрямо. Просто защото това е функцията на комисията, да то разглежда. В част за здравеопазване, да разгледа... Да, да, ви казвам, че не слиша с първа лет повече. Господин Трандакто, вие по тази докладна? Аз не съм я изготвил, не съм изключително запознат с бюджетите, доколкото аз съм гледал анализите, всичко е в рамките на нормалното, процентното изпълнение е такова, което е предвидено почти. Те повече се държават в делегирана дейност, няма никакви проблеми. Или някой да добави нещо по докладната, колеги, просто някакво мнение, някакво разсъждение по темата. Тогава да гласуваме, който е съгласен така да бъде приятел, моля да гласувате. Следващата докладна е докладна номер 10, касаеща назначаване, може да назначаване. Регистрира независим одитор за проверка на годишния финансов отчет за 24-та година директорът в Съединен център 2, Добрич. Тук доктор Валерий Веселинов е предложил да бъде избран одитор, двама одитори има на заплатване, който предлага да бъде този, който предлага по-малка цена съответно.
има решение, да се вземе решение за назначаване на регистриран независим одитор за проверка на годишния финансов отчет. И се предлага да бъде Сашко Иванов Александров, дипломиран експерт, счетоводител и създаден тук на ДЕК. Допълнително тези неща за него. Той има основание да бъде назначен за такъв и ние трябва да приемем това решение, да подкрепим това решение, да бъде назначен такъв одитор и той да направи годишния финансов отчет на дружеството. Има ли някой от вас, който може да добави нещо, да допълни, да попита по тази тема за втора декация? По-скоро като колекция не да го прави, той го заверява. Да. Заверява, точно да. Не го изготвя. Не го изготвя. Дружеството. Ето изискването на закона, скоро да има назначение. Няма нещо, което е противоречено. Видите, някъде се чуме това една позадена. Първо декаде, второ декаде. Това е нормален годишен отчет. Така че, ако няма някакви допълнения, някакви въпроси, който е така съгласен с това, което е предложено, моля да гласуваме. Някой трябва да има нещо да каже. Някаква друга тема, свързана с духовните, или нещо свързано с здравеопазването. Аз имах, но аз я споделих за бъдещето. Знаете, защото някой просто може да някой да каже нещо друго. Да, аз се запознах и госпожа Николова, и господин Тринадафилов, тъй като те са до някъде свързани с това и са отговорни, нали, ресорни кметове. Две дами се свързаха с мен, едната се казва Димитрина Илиева и са учредили сдружение за онкоболни, така се казва, сдружение за онкоболни и приятели, Вяра, Надежда, Любов, Добрич, и искат да получат по възможност от общината безвъзмездно неголямо помещение да развиват такава дейност, превенция, разговори с граждани, които мъже, жени, без значение, които са били онкоболни, искат да развиват такава дейност с цел превенция и така. И... Както каза и госпожа Никола, ваше твърдя, наистина адмирации първо за дамите, че се нагърбили да вършат нещо такова. Директорът на общински имоти минала в началото на седмицата дойде при мен, за да се консултираме дали можем да измислим някъде подходящо помещение, имаме нещо предвид, ще се свържим с дамите, ще им го предложим. Ако те го приемат и ги удовлетворява, ще предоставим доклад на загласуване за безвъзмездно предоставяне. Чисто хипотетично коментирахме, знам, че в момента върви акредитация на бъдещия колеж. Да. Там нещо, защото сградата е огромна. Сградата е огромна, но не може да се съвместява. Не може. Разбрах. А евентуално... Не и преди акредитацията. Да, не преди. След това има ли някой? Тогава вече мисля, че е въпрос на договорка с университета, но... Не. А в бившото отец Паиси? Там няма свободни? Мисля, че няма свободни. Или... Важното е, че учената има добро, така, виждам, че имате позитивно отношение към тази инициатива, която е много благородна и е хубава. Да. И би трябвало да се намери такова място. Не е нещо благородно. Аз така мисля, затова разчитам на съдействие. Сега това предложение, което те са направили, това питане по-скоро, ние тук виждам, че така го подкрепяме. Трябва да се гласува това според вас. Трябва да гласува. Не, просто исках... Не, няма нужда да се гласува, да, исках да има ангажмент. Да ми позволите да ви запознаете с един проблем. Комисията по промишлена стопанска дейност, моя инициатива е изнесен за заседание. Съществаваме дружеството, след оборка с директорите. В понеделник бяхме във втора декация и говорихме с доктор Веселина. Той ни разведи в лабораторията и в времени. И да ви кажа, той какво ми сподели за един рентгенов апарат, който има. Вероятно сте запознати с включения апарат, който е 50-60 години производство, доста стар. Аз даже като го видях, защото не го бях виждал, въпреки че работя с такива апарати, но се запилях как точно са работя на този апарат и как си още работи. Да. Не, той наистина съвременните апарати от неговия род въобще нищо общо няма. Той е начин.
Там бутори са изнесени в други зали и така нататък. И стана на въпрос, че нали, той си работи апарата като технически параметри, но те минават всяка година една лицензия. Има такива фирми, които ги лицензират за радиационна защита. Да. И просто са го предупредили, че следващия път не защото няма да работи, а защото той вече не покрива критериите съвременните на радиационна защита. Няма да бъде да лицензира за този апарат или ще се наложи по, казва, крайни технически служебни позиции, да, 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 да бъде изведен в експлоатация. Да. Той е едно на ръка, да, че е опасен за пациенти, за лекар, който е работил в това. И какво ще иска да си купят? Еми, като, значи, той е част от дейността, има някакъв приход, въпреки че не е основната на рейното зеление. Но е част там по направлението на през там скопично, там изследвания на друго градо. Тоест ние ще правим живо гледане, да, има апарат, не само пояснява за колегите. Да. И ако... Има гледане на живо. Да, да, то той е... Цялото време те облъчва този апарат. Рентген телевизия. Е страх, страх да приключва. Рентген телевизия. Това е стъвление. И ако е сериозно радиационното излъчване... Лъчва на отварващо и за персонал, който работи на него, и за пациенти. Нали, за времето си няма как, но вече променят се изискванията и просто служебно няма да му се издаде лицензия, той апарат ще остане както е на блок-мазор. Така, просто исках да го информирам. Това защо може да излезе? Да. Той и други, ние го видяхме и други може да излезе. Не може, трябва да се пара с тези. Що? Защото да не е след като е вкарнал вътре с тези. Той се разхва. Говорим за цял да излезе. На парчета остава желязо, да. Нещо, не искам, това, да. Съгласен съм, обаче има стоеност обявена. Аз не го бях виждал да я кажа, понеже съм виждал такива апарати. Той за времето си, като е слоган, е бил стар. Е. Да, да. Не говоря за второ, говоря за морално устарял. Като... Аз съм работил на дългоре съвременен. Негов апарат от време, понеже имам. Не, аз ще да го запознам. Само това да кажа, че аз също говорих с доктор Веселин. Да, той го изпоредил. Когато посещавах всички правилните здравни заведения, минах така и беше много продуктивна срещата. И точно това, което щях да добавя накрая в точка разлика, което отрихме, аз смятам лично, че ние трябва да, за да изпълним със съдържание и със смисъл нашата работа на нашата комисия, според мен, трябва да бъдем да работим в няколко основни така посоки. Едната е да видим какви искания имат лекарите и управителите на здравни заведения. Аз направих една първа стъпка, според мен беше добра, но нищо конкретно не последва като резултат от нея, защото се оказа, че много неща не могат да бъдат направени толкова лесно. Това, което споделиха доктор Веселинов, доктор Събева, госпожа Пантелеева, Настарчевския ламутка и други, значи искат някои неща, но те няма как да станат. Така че аз предлагам предния път станат дума за това, колеги, и като бъдат избрани вече титуляри управители на заведенията, на първо ДКЦ, на второ СИМА, на психодиспансера, аз смятам да с ваше одобрение и съгласие да ги поканим тук, да поговорим, те да кажат своите виждания, да кажат някои проблеми, по-належащи. Ако нещо може да направим, за да помогнем, това е чудесно. Другото, което е като основно направление за работа на тази комисия, според мен, що ме по здравеопазване, трябва да опитаме по някакъв начин да видим какви са желанията, какви са констатациите, нали, и вижданията на пациентите в най-широк план. Какво те смятат да бъде подобрено, с какво може да се подобри, защото те са едната страна, пациентите, болните хора, които за жалост стават все повече и повече в България и тук респективно. Другото са лекарите и това са основните неща. След това ми се струва, че е много така неправилно да се отказваме толкова лесно от идеята да направим в този град да има една денонощна аптека. Сега не съм сигурен точно в колко областни града в страната има такива денонощни аптеки. Говорил съм с някой, може да се провери, но ми се струва, че на Добрич ще му бъде необходимо и необходимо му е, ще му прилича да има една такава аптека. Не е чак толкова трудно това да се направи, макар че не е лесно. Щом като могат да се дават двойно по-големи пари за автобуси и за
да се налива в транспорта, който губи много, и до милиони. Един денонощен кабинет ще струва там 200-200 и нещо хиляди лева на година и ще има нещо полезно за граждани. Това като правите, така че това нещо смятам да го възлагаме на някакъв. Дискусията. На първо място трябва да има бюджет, който трябва да бъде определен, за да може да финансира такава дейност. Оказва се, че общината трудно. Доколкото разбрах, на национално ниво ще се работи да се промени законовата рамка, за да могат да се финансират такъв тип начинания. Може да има делегиран бюджет. Може. Според мен е стъпка в правилната посока, защото всичко опира до пари. Във Варна има повече магистър фармацевти, които могат срещу сума пари, които им се предложат, да дойдат и да карат нощни смени, да си ходят и така. Говорим само за да осигурим нощната смени. Само нощната смени. Да. За нощната, да. През деление към стати шортеки. За нощната, да. Много хора наистина, аз с пациента работя цял ден, питат ме много често, това и къде ли се направят. Хората плачат нощно време, няма хеси, няма хеси. Така е, но днес малко обстрени от темата, но ходихме на едно посещение. Нямат банкомат. Банката е казала, ние искаме 1500 транзакции на месец, тегления на пари, за да ни излиза на нас сметката, защото външна фирма го обслужва, инкасо, дейността е скъпа и си взели банкомата от въпросното село и нямат. А, в село? В село. И то селото не е малко. Селото не е малко, но явно не е достатъчно. Лятото покрива тези изисквания, обаче зимата не е и дошли да си взели банкомат. Не се отписват, на един път е стигнешил. Помнището на село скъп, извиня, че да казвам, техните в броя си газиното са почнените служби. А, да, и това също. Хората искат да видят парата, това са да мине там, така е. Това са неща, които трябва да се решават според мен. Виждаме, че на всяка сесия има, гласуваме пари, то много пари, които отиват на направление, които не винаги са чак толкова категорично удачни и сигурни. Това е нещо важно. Докторе, това пак е свързано с държавна регулация, нещо, което... Защото, примерно, как банките взимат такси за... Нали, да отидеш да внесеш, пак ти взимат такси на говорена каса. Така че, примерно, могат по някакъв начин, чисто законово, да ги задължат на определен... Пак казвам, нали, да не връщаме, да не се връщаме малко назад във времето, но принципно могат да им вменят някакво задължение, да имат там до определен минимум, да има такава услуга. Но това вече е въпрос, нали, общината тук не виждам как може да се намеси. До известна степен финансово, но до известна степен не може да покрие цялото плащане на... Точно така, защото до някои общини го има това направено. Виждам, го настане и друга страна. Да, няма особено. Нощната аптека се свързват с Габрово, имат нощна аптека, но ми отговориха, че нощната аптека е частна в дома. Тоест, къщата е, да и... Прекъсвам вие, но мисля, че точно това коментирахме, че фармацевта си стои в къщата. Живее си в къщата, на първия етаж е аптеката и всъщност може да я обслужва. Това беше отговора, това е да и с вързваме, да я говори с имам общински съветник, който ми е познат и той каза, да имаме, ще те свържа, говорихме, че каза, ще работя. Да. Защото е в дома ми. Тоест няма никакво касателство в общината, общинско бюджетно? Точно аз говорих. Помещението си и нейно. Да, със същия човек говорих. Аз един общински съветник е предложил. Норми ли си като община? Имаш така аптека тук към Усакъл, тук беше предводили доста. Кажа пак. Не, аз няма какво на общината да е била финансирана. Доктор Милушев, вие сте били, ето сега сте лекар в другото дека център и били сте в тази комисия, която е няма. Ако имате някакви, как такива виждане, някакви тенденции, които тогава са били налагани и са спазвани и някои неща, които вредни са правили в тази комисия, може да споделите, може да... Нека се боря, какво ми бъде за общо, да повторим. Не, всъщност на тека говорим 9-та година и за жалост търчим канала. Нещо друго не само за аптека, но принцип в работа на това нещо, което ние пропускаме да забележим, може да кажете да...